Господин Александър Иванов от ГЕРБ, да ни кажете какво става сега? Защо постоянно се опитват да намерят нещо в това, че премиер обикаля страната, раздава милиони и в крайна сметка някой се опитва да го изкара, че това било кампания, ЦИК да се сезира, президентството вчера и те казват, че това било кампания с държавни пари. Защото за пореден път се опитва да изместят дебата за Европа и предстоящите избори и колко те са важни за България. И за Европа естествено, защото правителството на ГЕРБ от години не е спирало да строи, да развива България и социалната дейност и училищата, колко 600 милиона бяха до преди две години, нямаше никакви избори. Защото тогава не го направиха аналогия, че предстоят някакви избори. Те може би си спомнят за техните управления, когато в края на техни мандати, когато виждаха, че наистина парламентарните избори след това няма да бъдат спечелени, увеличиха, строиха чешмички за по 500 милиона лева и така нататък раздаваха с ПМС-та. Може би те правят аналогия към тяхни управления, предишни, които знаехме как завършиха, но не бива да правят с аналогията, която казах с премиера, защото виждаме, че това не е еднократно, това се случва постоянно и се прави пак за българските граждани и за българския бизнес. Лозан Паров май много му се иска да ви стане колега, обаче трябва да мине през избори, а не да политиканства от една висока трибуна. Такава е системата България. Демокрацията трябва да минава през избори. Затова, ако някой има политически намерения и заявки, наистина да си направи партия или да се присъедини към някоя партия, която изповядва неговите така икономически политически възгледи, да се яви пред избирателите, ги да защити и да естествено, ако му гласуват хората доверие, да управлява или да се опита да бъде политик. А не наистина от тази позиция, в която е да прави политически изказване, като и другата институция, която споменахте преди това, която трябва да бъде независима над партийна, съдебната и президентската за мен трябва да бъдат такива институции. Добре, ама оказва се, че може и шоуто да влезе в политиката. Там нещата май да не се обърнат с обратно пропорционално на пирамидата. Предполагам, визирате заявката, която едно шоу ще бъде прекратено след толкова много години. Наистина пак, ако някой има политическа заявка и българските граждани решат да му гласуват доверие на платформата, която той избере да представлява, пак е нормално и съвсем демократично да се случи, ако така е преценил човек. Добре, ама ако реши да води разговори с вашата партия, или под някаква форма да помага. Сега пророкуваме и говориме за някакви неща, които още няма ясна заявка, така че аз не мога да говоря от името на трети лица, какви желания, намерения имат, но нека да видим, времето ще покаже. Ясно е обаче едно, че каквото и да се случи на тези евроизбори, ГЕРБ няма да хвърли оставка. Вижте, заявката за евроизборите, както коментираме, за съжаление, сега бяга от този дебат, който има нужда България. Защото ще ви отговоря много просто. БСП, като наш основен опонент, няма какво да си коментираме други партии. Наистина идеята е, че БСП иска така да правят някаква заявка, че ще победят на евроизборите, за което според мен ще видим българските граждани какво доверие ще им гласуват. Но е най-важното да отбележим това, че тяхната листа за мен е изпълнена с доста евроскептици, хора без опит в европейската политика и сме да твърда и в българската политика без сериозен опит. Те не могат да кажат какво са направили за България или за Европейския съюз като цяло. Да си спомня обаче българските евродепутати, които досегашни сега са кандидати за Европейския парламент на изборите след 26 май, какво направиха за България? Отпадане на роуминга, отпадане на таксите високите за преводите от българите в чужбина и за бизнеса. Това спестява милиони, да не кажа милиарди на българите и на българския бизнес. Също така много добре можем да се сетим какво направихме и правителството като цяло и колегите от парламента, от групата на НП и на ГЕРБ за присъединяването на Западните Балкани, което сме си говорили многократно и с вас и в други предавания, че важно е съседите ни да са членове на Европейската зона, защото това абсолютно ще повдигне целия регион с икономически и социално. За мен това е нормалното развитие. Така че нека да кажем какво сме направили, какво те са направили. Те понеже не могат да кажат какво са направили, постигнали, виждате, че искат да изместят дебата, поставят така дебата на едно ниво, което е за мен много принизено, но това има явно тактиката и подривната дейност. Опитам се да разбера, господин Иванов, дали всъщност харизмата на Борисов няма да ви донесе
12-та поредна победа, или всъщност за това, за което си говорим, хората бързо го забравят, въпреки че голяма част от тях ползват роуминг и в крайна сметка няма ли да се окаже, че всъщност това ви е ракетата носител? Но господин Борисов, да, естествено има своята харизма, естествено той е лицето на политическа партия ГЕРБ като председател, и аз мисля, че доверието, което той има от българските граждани, ние като политическа партия казвате 12 избори подред, наистина ще бъде съдбовно, и аз мисля, че точно това и направеното от правителствата на Борисов и от всички, които работим за България в политическата сфера и в икономическата такава, ще ни увенчае с 12-та поредна победа. Добре, да поговорим за това, че в крайна сметка се оказва, че вие все повече сте притиснати от ситуацията, предвид социологията, която излиза, и трябва, както се казва, да промените този резултат. Да, социологията е хубаво нещо. Нагледали сме се до сега на много социологически проучвания от много години насам. Много пъти сме били давани наистина като втора политическа сила, но българските граждани и демокрацията България си изиграва своята роля и показваме, затова предпочитаме да гледаме резултатите на другия ден. Но дори и сега някои социолози дават минимална преднина на наши опоненти, които и дори те сами се застраховат, защото след това да не им се смеят след изборите, че са в рамките на статистическата грешка. 26 май ще бъде деня за прошкали към това, което се случи с апартаменти. Виждате, постоянно излизат. Сега го натискат Борисов пък да вземе решение за Порожанов, пък какво се е случвало и така нататък. Пак ви казвам, за мен е това наистина бягането от основния дебат. Важното икономическото развитие, доходите на българските граждани, нашето приобщаване към еврозоната, което чакаме да стане факт лятото, и мисля, че там вече нямаме връщане назад, което е едно положително, както казах, първо за българската икономика, второ за българските граждани като доходи, и най-вече и след това и за социалната система. Защото за преди две години, от две години насам има 660 милиона лева повече в социалната система. Това е за гражданите, които под една или друга форма не могат да се грижат сами за себе си и бъдат подпомагани от държавата. Но това е благодарение всичко на развитието и работата на екипността на правителството на Борисов 3. Добре, но властта и апартаментите, виждаме постоянно Владислав Горанов, и той обикаля с премиера, защото, нали, дават се пари, милиони. Финансовият министър много ясно да е ключова роля в управлението на държавата, и както виждате, господин Горанов успява да постигне баланса между увеличаване на приходите в държавния бюджет при по-добра работа на институциите, които събират естествено данъчните приходи, Агенция Митници, НАП, а също така и увеличаването на брутния вътрешен продукт, защото без да увеличаваме данъците, парите стават все повече в българската икономика, което е едно, че българската икономика изсветлява от години. Знаете, преди 15 години имаше 36-37%, и то световни агенции казваха на контрабандни цигари в България. Сега е под 5. Ама дадема и той обект на проверка за апартамент, даден му от неговия кум. Нека да има проверки. Аз не съм казал да няма, напротив, нека всяко нещо, което подбужда интерес на обществото, да бъде проверено от независимите институции, да изгледат своите констатации. Добре, а това за Порожанов, мислите ли, че ще излезе нещо от него, или по-скоро ще се окаже, че той го е взимал, когато не е бил в властта? Знаем, че в този апартамент всъщност го бяха и нападнали, имаше побой маскирани върху него. Вижте, с този случай наистина не съм запознат и предпочитам да не го коментирам, но пак казвам, има работа, има институции, и за тези неща говорим когато приехме закона за КОНПИ, когато всички декларации станаха публични, когато всеки обявява имуществото си. Защо БСП, които бяха основен аргумент имаха срещу закона, не го казаха, защо не са го приели те по време на Тройната коалиция или при време на предишни техни управления? Защо тогава не е било публично? Защо на края на мандата на Тройната коалиция те са приели закон, с който да не им се търси отговорност какво се е случило по време на тяхното управление? Това са въпроси, които трябва да зададем на тях, и българските граждани мисля, че ще им отговорят с доверието, което ще упражнат на 26 май за европейските избори. Понеже се заговорихме за социологията, от Атака предлагат също да бъдат на светло и доходите на социолозите, защото те се оказа, че наистина са едни бизнесмени, кой имал голф игрище, затворен комплекс и така. Ами да, вие имахте, да. Мисля, че ваша телевизия направено такова предаване. А защо сега се сетихте, господин Александров? Защо не го направихте малко по-рано това нещо? Това нещо сме го правили през годините, няколко пъти е предлагано, и през 42-я парламент, през 43-я парламент е предлагано. Сега се прави, защото сега е настанал пак момента на жътва за тези социолози. Ето тези лица, двамата, преспокойно, сега може да си попълнат декларации, може да напишат коя година
ги притежават тези имоти, срещу какво си ги взели, може да се проследи да всичко да бъде публично и да може всеки един от най-обикновения български граждан, живеещ в село Лева река, община Трън, да седне да го провери и да каже този човек мога да му вярвам или на този човек не мога да му вярвам. Андрей Райчев и Кънчо Стойчев са собственици и на редица апетитни имоти в столицата и по морето. Перлата в бизнес короната им е луксозен голф комплекс Карибълчик, разположен на цели 1000 декара. Пак ви казвам, аз доколкото разбирам и от съсловието на социолозите е излезнало с някакъв положителен коментар около такова предложение, понеже не съм го чел в детайли, не съм запознат, но наистина може би една професия, която наистина оказва влияние върху така нагласите на българските граждани, е колкото е по-публична, толкова по-добре. А и този, който няма от какво се страхува, не се страхува от публичност. Така че аз мисля, че би се приел добре от обществото и от колегите, каквото предлагат. Добре, последен въпрос. Истинската битка ще бъде последната седмица преди 26-ти, най-вероятно, защото сега виждаме едно затишие, вадят се претоплени манджи, опитва се да се формира общественото мнение в една или друга посока. Ами вижте, работата на парламента продължава. БСП вече 3 месеца, знаете, не са на работа, те си обикалят и си правят своята кампания от 3 месеца. Днес трудно, от втория опит. Добре, петък е, някой беше закъснял, няма проблем, работата на парламента продължава. Миналата седмица приехме много важен законопроект в Закона за държавната собственост, ако не се лъжа, който отключва един много важен аспект за развитието на Северна България, която знаем, че е един така, за съжаление, подценяван район, чисто икономически от инвеститорите. Защо? Защото няма магистрала, господин Патарински. Да, Хемус. Казва Борисов, искам да направя Хемус и вече да ги подредим нещо. Ами абсолютно е прав, защото магистрала Хемус, заявката на правителството, средства, които са отделени и процедурите, които ще бъдат извършени, за 5 години ще свържим София до Варна. 420 км магистрала, от които за сега, ако не ме лъжа паметта, 45-50 години се строят 120. А сега за 5 години ще бъдат направени 250 км. Вижте, пътя, асфалт, имаше коментари, че не се яде. А сега му търсят други кусури, защото се вижда, че вече където има път, където има асфалт, идват инвеститори. Аз се надявам сега и скоро да се поздравим с един много голям инвеститор в България, който наистина ще е ключов за всички български. За този германски говори. Ами да, германски, така че надявам се наистина тези неща се виждат и се отразяват от партньорите, от инвеститорите в цял свят. А това какво ние си говорим тук в България, знаете за казана на българите, където нали, няма дежурен дявол да ги натиска, защото сами се дърпаме за опашката. Така че призовавам гражданите да бъдат внимателни, кой ще пратят в Европарламента на 26-ти, кой ще защитава интересите на България. А кой няма да отива и само да плюе срещу България и срещу българските интереси. Обаче вижте в Димитровград лазерните мигачи, осветлението, въобще завода, кабелите, оборудването за автомобилите. Знаете, толкова много заводи се отворих последните години в България, в южната част и в северната част и концерни, които са много сериозни, японски, немски, австрийски. И какъв е проблема пред българската икономика, господин Патарински? Работната ръка. Работната ръка. Затова маргинализираните групи, обучението и инвестицията в обучението са нещо, което ще се отплати многократно на всички българи. Така че инвестицията, която прави и правителството на Борисов 3 в образованието, ще видим, че ще се отплати и хората ще могат да са сигурни за доходите си, когато дойдат големите инвеститори и продължават да идват. Те всъщност и сега ги има. И ще продължи да расте икономиката ни благодарение на вливането така на свежа работна ръка в индустрията в България, което придава голямата добавена стойност. И от 55 милиарда лева брутен вътрешен продукт преди 10 години, нали, със своите упреци към управлението БСП, не могат да говорят нищо срещу цифрата, която сега е тази година. Очакваме 120 милиарда, милиарда лева брутен вътрешен продукт, многократно увеличаване на средна работна заплата, на пенсии, социални плащания, така че хората това го виждат и го оценяват. Ама искат не само да го виждат, а и да го усетят, нали? Защото това е важно. Стъпка по стъпка да се случат тези неща. Абсолютно. И усещането е много важно нещо, защото вие го споменахте в началото на нашия разговор. Когато нещо го имаш вече за даденост, бързо забравяш какво е било преди това. Няма, това е човешка черта и всички сме така със сигурност. Затова мисля, че наистина хората, които се спомнят и размишляват, оценяват направеното и усилията, които се влагат и виждат разликата, виждат съществената разлика. Аз като студент пътувах, днес имаше хубаво събитие, прие се в университета Асен Златаров в Бургас, да има медицински факултет. Аз пътувах от София до Бургас, пътя беше
с кола 6-7 часа. Бългас сега беше провинция 2000-та да, година. А сега ни дели 3 часа и половина магистрала. Затова тази свързаност е наистина бъдещето, което се отразява и хората го виждат и го оценяват. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за експертната оценка. Александър Иванов в предаването Пътарински лайф. Здравейте. Здравейте. Приятни неща. Много се извиняваме, трябва да... Само една секунда. Имате толкова нещо хубаво за Хосе Карера, за да ни кажете концерт. Ще отидете по случая рождения си ден. За Хосе Карера ли? Да. Чакам го от много време, защото аз си взех билетите още през есента, но тогава концертът беше отложен и сега очаквам утре, вече разбрах, че Хосе Карера се е кацнал и чакам с нетърпение, но преди това ще ми се наложи да отида до Бургас и след това се надявам да стигна и до Хосе Карера. Добре, днес зададохте въпрос на вътрешният министър, доволна ли сте от отговора? 947 полицаи ще бъдат командировани по време на сезон. Не помня цифрата, точно, вие вероятно сте я записали по-добре. Няма значение каква е бройката, въпросът е какъв е модела, който се прилага, кои са успешните модели на охрана по Черноморието. Ние задаваме всяка година такъв въпрос, той е важен от гледна точка на това, че сигурността по време на сезона гарантира не само спокойствието на туристите, които идват, но и на хилядите българи, които работят там. Знаете какво случва по Черноморието? Освен това е важно и МВР да знае, че ние следим това, което се случва там и да имаме добро партньорство по отношение на комуникацията. Наистина много бързам. Добре, разбирам ви. По сезона това беше и въпроса. Сега ще ви кажа да съм точен, 947 служители ще бъдат командировани от страната в курортите, основно в три областни дирекции. В областна дирекция Бургас като най-съроточената част за посещение от туристи, 781, 126 за областна дирекция Варна и 40 за областна дирекция Добрич, като оставям възможността при промяна на обстановката да бъдат преразпределени, така че да отговорят на предизвикателствата. По отношение на сезона, така запознах и народните представители, че се вземат абсолютно всички мерки, включително и с увеличаване капацитета на специализирания отряд за борба с тероризма в сектора, който противодейства на бомбените заплахи. Смисъл технологично обновление за по-ефективно и бързо проверка на съмнителни багажи, вещи, чанти, които са забрани, така че да бъдат проверени.